сътрудничим. На първо място това е чистотата на града, поддържането на зелената система, градската среда, сигурност и електронна община. Критериите, които заложихме за контрол върху чистотата, са направени именно благодарение на това сътрудничество заедно с Женева. В предишната кампания, когато се явявах на частичните избори, тогава подчертах, че по много от темите не е нужно да откриваме колелото, нужно е да имаме добри работещи партньорства с европейски градове, които имат успех в определената сфера. Безспорно, Женева е града, един от градовете, които си представяме, когато говорим за чистота и зелена система. La deuxième fois de ma vie que je viens à Sofia, la première fois c'était en mars 2009. За втори път живота си посещавам София, първия път беше март 2009 година. Mais ça n'est pas tout à fait la même Sofia. София не е същата. Госпожа Пандъкова добре описа областите, в които ние сме се споразумяли да работим, да сме работили. Няма да ги преповтарям, само искам да заява и аз от своя страна, че от всички тези области постигнахме много добри резултати. И накрая бих искал да кажа, че аз, кмет на Женева, завиждам на София поне за едно нещо. Това е динамиката, която наблюдавам в София. Факта, че в София нещата се развиват и то с голяма скорост. Защото аз имам всички.